Матейка, причи се! Убива ме кола. Айде сега, ето си я. Вътре! Завършвай! Близко! Спасявай, ради! Много далече, бе. Върти топката. Слизай! Добързай! Седи мирен. Айде, Деянчуле! Вътре! Георги това да ти. Георги обратен пас. А не Георги. Кава, ти кога си сам играеш с едно. Кога трябва да владеме грешни решения. Не отиваме на решение. Айде, дай на Деянчо да играе. Да, отивай. Без фаул. Добре. Георги. Ради бързо напред. Дава назад. Нека си седи там. Дава назад. Само че искам си Ради, ти си назад вече. Дължен си. Чуле. Давай зад, него трябва да сте. Ради! То беле от тях. Гледай тук да... Не от нас. Давай. Матео, бързо назад. Бързо. Вити си зад. Вътре за няма. Не, веднага гледай хората на зала. Първа. Хората трябва да вземат. Матей, какво очакваме? Да ни дойде удобна. Удобна няма да ни дойде. Отстъпиха на тъча, отстъпи! Давай! Обратен пас, дълга! Матео, гърба! Браво! Браво, Матео! Браво! Георги, не с крак. Браво, че отстъпи предварително. Браво! Дай задните на собствена, не пред Давай, дай качи на тъча, горе високи. Давай! Айде, гледай, Буде! Давай, не отивай, гледай, бе, седи. Айде, вече свърши, давай. Обръщате гръб на топката. Лейце, браво. Вие знаете, че как на много център. Стъпиха на тъчовете, пак ви казвам, баба предварително. Отстъпи по-назад на пада. Казвам и точно не. Матео, отстъпвай предварително и тръгвай. Браво. Данка, имаш една работа, отвътре навън да играеш топката ти, играеш само напред. И се блъскаме в тях. Браво, това е друга работа вече. Става навътре, става. Сега отстъпваш, браво. Матейка така трябва да станем, че да ги виждаме. С тъга биеш. Отстъпай всичко. Матейка, не събираш. Не събираш. Давай, ръка. Айде, Матео. Ице, втора града. Матео, първа си. Матейка, Дусто. Да. Абе, как отскочи, браво. Защо прибра глава? Давай близо на близкия. Георги, давай. Ала? Дай, Георги. Давай, стъпай вече, стъпай. Айде, да. Дале. Тони. Браво. Кам Дани. Браво, Димитров. Какво да хваляме? Кава далече сме. Отстъпай вече отстъпаш. Давай, продължай, дали. Браво, Матейко. Матео, браво. Айде, дай му я. Браво.
който минава зад гърба, не го виждаш. Дръпни се по-назад. За да мога да си пред топката, а не отстрани. И той тича назад втора топка. Ще бъркаш отпред. Ето сега стоиш. Браво, Димитров, почивай. Браво. Така, и сега ще вие ще си пред топка. Дейте, давай на ръката. Георги трябва да отива. Георги, айде с не се да взимаш. Не, Матео, отстъпаш. Давай навътре! Давай, тялото спокойно. Давид, дай малко назад. Пусни краката, бе. Ради, отвори се, качи. Давид, премествай, вътре да няма, вътре! Аре, кас. Браво, това Яне. Браво, Ради. Яне, добре. Давид, ти. Тръгвай, Георги! Не, смело. Браво. Чисто на Браво. Карай от тука. Това не стига с тия колко стига. Гърба му веднага трябва да не. Ради, спокойно. Браво. Веките. Браво. Става, събирай. Тялото. Ставай. Браво, тяло. Браво. Матейка, не. Айде. Браво. Браво, Матео! Браво, Кала! Точно, играй! Добре, събирай бързо! Ица отстъпи, Браво! Ма не тичаме назад! Прави стой! Ако има кръст, излизаш. Блокирай цялото на противника. Оги, ама там си много далече. Оги, бе! Оги! Вътре, стреляй! Оги, ти не моли да биеш удар, бе! Браво! Браво, за това си там, браво! Тялото лице, само стоиш! Браво! Не свал! Кала близко за втора топка. Аре бе, двама не димна! Матео, дай газ, Матео, ради ако газ тялото. Браво! Качавай! Може така да ради, може така и така да опитваш. Отивно, искаш удар. Ето удар, бе, там не съм да върши, защото да вършиш, какво се случва? Топката е за удар.
Това е как ще. Всеки път е моето изпълни, защо бе? Ама не се Бързо от другата страна! Георги, трябва да си готов да я вземе сега. Започнаме, какво чакаш? Трябва да си Сега готов. да играем. Гати, захождаме по 200 там. Лево. Браво. Давид, отбре. Тръгвай на Ице, не, Ице, затова така каучка. Браво. Браво, бе. От другата страна това отива. Матео, стъпай! Не отстъпваш. Добре, баба. Бързо събирай. Кала, спиш. Стои зад него. Бързо трябва да реже защитата. Назад, Димитров, назад, ще отстъпиш. Кала, вижда гърба, Кала. Стига с това назад! Тони! Извини, Тони! Ти си на центъра и даш назад!